Здравейте отново. Тази сутрин продължава кой трябва да плаща първия ден от болничните ни. Болният, работодателите или пък НОИ. За тази тема ще разговаряме заедно с Хасан Адемов, който е председател на социалната комисия в Народното събрание, защото знаете пък за идеята на коалиционното управление за това, че първият ден от болничните трябва реално да излиза от джоба на този, който е болен. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Смятате ли това, че ще бъде прието, след като виждаме, че синдикатите са в стачна готовност? Това е предложение, което е направено по един недостатъчно легитимен начин. Коалиционният съвет, който не е ясно какъв формат е, не е разписан в нито един закон, няма го в Конституцията, няма го в правилника за организация на дейността на Народното събрание. Изведнъж вземат някакво решение, което предизвика скандал. По скандал имаше и кой точно го е предложил в коалиционния съвет. Имаше проблем в това и до сега съществува този проблем. Оказва се, че коалиционният съвет е предложил този проблем и остава открит въпроса защо, когато се внасяше бюджета на държавата и бюджета на държавното обществено осигуряване, те текстове не фигурираха. Тоест, остава впечатлението, че се заобикаля както Министерски съвет, така и Тристранния съвет, където този въпрос въобще не е бил обсъждан. Освен това, в зала на първо четене при разглеждането на бюджета на държавата, и на държавното обществено осигуряване, никой не споменава дума по този въпрос. Изведнъж някакси от нищо се появи този въпрос, който предизвика скандали. А чия полза е този въпрос? Защо изведнъж се появи, макар че обсъждани преди, включително министър-председателят е казал, че може би ще има и наказани лекари заради тези така наречени фалшиви болнични? Да, тази тема е стара от 2010 година, когато работодателите започнаха като антикризисна мерка по предложение на бившия финансов министър Дянков първите три дни от болнични да ги плаща работодателя. От тогава дискусията за това до кога ще продължи това плащане продължава с всеки един бюджет и покрай бюджетната процедура. Кой печели, кой губи от това? Има различни мнения по този въпрос, но пак повтарям, това е осигурително плащане. Значи, работодателите и работници и служители солидарно плащат осигурителна вноска, срещу която осигурителна вноска трябва да получат права. Орязването на права в социалната политика винаги минава през скандали, винаги минава през страдания, а понякога и през сътресения протест. Добре, посегателство ли е това наистина срещу нашите социални и осигурителни права? При всички положения, след като първият ден от болничния не го плаща никой, като мярка, която да намали или да ликвидира или да подпомогне издаването на така наречените фалшиви болници, според мен няма да реши нито един от проблемите, защото ако никой не плаща първия ден, каква е гаранцията, че няма да се издават, да кажем, болнични за 4 дни или за повече дни. Още практикуващи лекари има право да издава до 14 дни. Така че... Така, първият ще остане неплатен, което отново ще излезе от джоба на този, който си е поискал евентуално някаква такава услуга. Говорим за мнимите, за фалшивите аргументите, болнични специално. Да, аргументите на тези, които са предложили това предложение, са, че по този начин ще има споделяне на отговорността между работници и служители, работодатели и Националния осигурителен институт. Верно, че има такава практика в част от европейските страни, но според мен проблемът е в контрола. Кой трябва да контролира? Защото в момента сме свидетели на една ситуация, която създава така благоприятна среда за разгръщането на така наречените фалшиви болнични. Защото този, който събира осигурителните вноски, Националната агенция за приходите, този, който издава болничните, е подчинен на Министерството на здравеопазването, знаете. Не е тайна, че има хора. Факт е. Разделена отговорността. Този, който плаща, този, който издава болничните и този, който дава затруднява контрола, осигуровките. Но все пак проблемът остава в контрола, защото не може заради липсата на контрол или невъзможността на държавата да се справи с този проблем, накрая този проблем да се прехвърли върху работещите Това е аргумента на всички, които категорично отхвърлят това предложение, защото липсата на ефективен контрол, защото някакъв контрол има, липсата на ефективен контрол не може да се прехвърли като отговорност върху работници и служители. И все пак не е тайна, че има хора, които си позволяват да си вземат един
или два дни да следят уикенда, да следят празниците и с това да си направят по-дълга ваканция, което обаче отново се записва на гърба на работодателя и на останалите хора, които са в фирмата. Да, работодателите казват, че те не могат да контролират всеки един работник и служител. От друга страна, тези, които издават болничните, имат възможност да бъдат контролирани, защото има регионална здравна инспекция, има национална здравноосигурителна каса, която трябва да контролира също. Има и медицински одит. Изобщо има институционален формат на контрол. Колко наказани има до този момент? Не съм много със сигурност. Не мога да твърдя за наказани, но при всички положения контрола, нали, като цяло контрола или недостатъчно ефективния контрол на държавата не е възможно да бъде прехвърлен върху работник. Ето и финансовият министър Владислав Горанов каза, че според анализите показват те, че със сигурност ще се намали склонността за злоупотреби. Смятате ли, че наистина ще се намали склонността за злоупотреби с това ново въведение? Не смятам, че неплащането на единия ден от никого, оставяйки за сметка на работодателя, ще има някакъв финансов ефект. Защо го казвам това? Защото този, който е решил да се възползва от фалшив болничен, при всички положения ще пренебрегне този един ден и ще продължи да действа по същия начин. Все пак, когато излизат пари от джоба, ти мисля, че по-трудно ще пренебрегнеш нещо. Ако излизат пари от джоба си, може би за нискодоходните групи има някакво значение, но за по-високи доходите едва ли има някакъв проблем. Какво означава, че нискодоходните отново ще бъдат ударени. И тъй като когато сме коментирали тази тема в много тежки дискусии и тук в предаването, се повдигна основният въпрос. Какво правят майките, родителите като цяло, които трябва да вземат болнични заради детето? Майките и родителите като цяло ще имат възможност. Ако тръгнем по пътя на изключенията, пак ще стигнем до това първия ден да го плащат или работодателите, или Националния осигурителен институт. Но тук остава едно изключително блудко впечатление, че става въпрос за някакъв пазарлък. Една част от коалиционните партньори решиха, че трябва минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст да стане от 234 лева на 250 лева. Затова са необходими до края на годината от 1 юли някъде около 80 милиона и се търши възможност за компенсиране на този разход. Казаха го управляващи в началото, след това се отрекоха от това. Изобщо тази дискусия стана така една мелодрама, която е за сметка на работници и служители. Значи вие казвате така, че заради коалиционния съвет и това, че са постигнали договорка да има 250 лева минимална пенсия, се стига и до това разбирателство. Това го казва председател на парламентарната група на ГЕРБ, така че няма как да се... Първи ден да се плаща от болните хора, реално. Кажете ни, тъй като миналата седмица коментирахме усилено и друга тема, вторият стълб от пенсията, казвате, че сте много притеснен, защото може да настъпи загуба на интерес у младите хора, след като видят, че реално тази добавка, която хората са очаквали толкова дълго време, няма да компенсира нищо. Там има няколко проблема. Първият проблем е, че но нека да отворим една скоба и да кажем, че става въпрос за един проект на Министерството на труда и социалната политика за уреждане на така наречената фаза на изплащане, защото 2021 година жените са първите, които ще получат втората пенсия. Да. Но вие обсъждахте начина, по който ще се разпределят тези пари. Да, начин са разписани и там общо взето има някакво съгласие. Но проблемите във втория стълб остават. Какви са те? На първо място, така наречения коефициент на редукция. Всички, които предстои да получат пенсия от втория стълб, от задължителното допълнително пенсионно осигуряване, на тях пенсията от Националния осигурителен институт ще бъде намалена с 20%. Тези 20% са отношението между 5%, които се заделят за втория стълб, и осигурителната вноска за фонд пенсии на тези, които са в Националния осигурителен институт. Но оказва се, че тези, които са родени преди 60-та година, при тях има субсидиране. За следващата година това субсидиране са 33% от данъци, което субсидиране не се отразява на тези, които се осигуряват в частни пенсионни фондове. Какво означава това? Това означава, че не с 20, а с по-малко проценти трябва да се намали пенсията от Националния осигурителен институт, за да отпадне прословутия въпрос, коя пенсия е по-благоприятна. Тази от Националния осигурителен институт или двете пенсии от НОИ, от частните пенсионни дружества. Защото те излизат, че се допълват и реално имаш една такава нормална пенсия. Да. Такава е логиката на Кодекса за социално осигуряване, на замислената през 99-та година. Много от хората са очаквали да има просто добавка към нормалната си пенсия. Такава е дефиницията.
допълнителна, не могат да се противопоставят двата стълба, защото в единия плаща 40 години, първата кохорта, които са пенсионирани, плащат 20 години осигурителни вноски, при това плащат 5%, докато оттатък плащат... Това не е ли противопоставяне, ако отрежат 20% от пенсията от НОИ и другата, която ти е от втория стълб, не допълва изобщо тези 20%? Най-нездравословната дискусия е да се противопоставят двата стълба. Философията на Кодекса за социално осигуряване, те взаимно да се допълват, така че осигурените лица да могат да получат по-висок пенсионен доход. Дискусията обаче по този въпрос продължава. Да се надяваме, че управляващите ще намерят начини този коефициент на редукция да бъде променен. Благодаря много на Хасан Адемов, председател на Социалната комисия в Народното събрание. Ние продължаваме.